Здравейте от Пловдив, от свещеният сметач. Инсайт все пак пуснаха BGGPT още на 4 март, макар че пише на 3, но не го видях тогава. И разбрахме каква е причината за това отлагане. Излезнал е Mistral 0.2 и от Инсайт изглежда са избързали да го преобучат с новия базов модел. На 4 март, когато изтеглих за първи път новата версия на BGGPT, направихме тест. Резултатите бяха като цяло същите като с 0.1. Вчера направих обаче тести с Mistral, с оригиналния Mistral 0.2 и тук се виждат силните страни на BGGPT. От Insight коментират, че те са добавили много български токени и моделът се справя много по-добре с задачи на български език, което е вярно. Може да видите от примерите. Въпросът към BGGPT, още 0.1 към за това какъв е Йордан Йовчев, ще пробваме с други спортисти и прочие, дава като цяло верни резултати с някои неточности в фактите, какви медали, коя година и така нататък. Докато Мистрал направо пише глупости и най-много като му подскажем малко, дава, че е гимнастик. А ако му зададете по-свободни въпроси, нещо да обобщава и така нататък, от един момент нататък почва на пълни глупости да пише, започва да бърка думите, да смесва езиците. Така че трябва това да го признаем на Insight.